така, доста съм изненадана, че вие не сте разбрали за това. Значи това, и аз съм изненадан за това и не ми стана приятно, като се оказа, нали, че това вече е свършен факт, един вид. Не, че е свършен факт, още не е. Ма той е бил... Но... Вижте, ние нямаме връщане на дата. Това ми е ясно, да. Кой ще ти позволи че да... парите са... Кой ще си... Не става дума дали са дадени парите. Кой ще си позволи в този град инвестиция за 5 милиона да откаже и да спре? 5 милиона са страшно много пари. Това е една десета част от бюджета на общината. Аз въобще не искам да се боря за спирането на тази инвестиция по никакъв начин, защото осъзнавам, че това не е добро за никого. Не се случва всеки ден. Да. Добре, сега второто нещо, което искам да обърна внимание. Сега, този проект е по приоритетна ос устойчиво и интегрирано градско развитие, нали така? Така, тук съм извадил какво означава устойчиво развитие. Това е да се правят неща, които да задоволяват човешки нужди, съобразявайки се с природата и околната среда, като подсигуряват тези нужди да се задоволяват не само сега, но и за бъдещи поколения. Нали така? Тоест едно поколение, да речем, че 15 или 20 години, поколения, т.е. минимум 30 години това нещо трябва да бъде така. Тоест тази настилка, която сега трябва да се сложи, трябва да е здрава минимум 30 години. Трябва да е здрава минимум гаранционния срок, който дава фирмата. Той е 5 години. Гаранционният срок 5 години са изискванията на оперативната програма. Аз мисля, че гаранционният срок беше тук в порядъка на 15 години, но трябва да погледна и тогава да бъда коректна. Нашето основно въжделение е спрямо настилката. Ние спорваме проекта, по никакъв начин и не казваме да се преструктурира. Защото аз също съм имала като вас такива притеснения и естествено размисли. Когато правихме проекта, тази плоча стои тук година и половина най-малко. Тоест това са плочите, които ще бъдат по Търговска. По Търговска. Там, където се разпаднаха тези злополучни плочи, които бяха поставени преди 7-8 години. Това е колко? 3 см? Това е 3 см, тъй като 3 см по Търговска. Колегите даже, аз съм отваряли са го и съм го гледала, но в петък колегите са го гледали. На Търговска има мраморни парчета, има един червен камък, който също е естествен и те са здрави, уязвима е тази настилка, жълтата, която е. Там обаче дълбочината е точно 3 см. Не знам дали ви обърнало внимание. Отдолу има армирана бетонна основа, върху която ще легне тази плоча от 3 см. Ние няма да разваляме всичко там. От Търговска ще извадим само компрометираните плочки и на тяхно място ще сложим. Това е с изпитание за явно. Въпросът е за настилката на площада. Кой ви е казал, че настилката на площада е 3 см? Значи, това е в архитектурен елемент 12, което не е обществено достъпно. Бившият архитект Инка Аврамова каза, че като е идвала тук, това е видяла във въпросния архитектурен детайл 12. Сега аз не съм го виждал този архитектурен детайл 12. Ще се качите горе при госпожа Чолева и ще го видите при всички случаи на площада. Колко сантиметра? На площада няма да бъдат 3 см плочите. На площада ще бъдат аналогични, дали ще бъдат същите, дали ще бъде същата форма, но аналогично и подобно на това, което направихме пред Двореца на култура. При това, в самия площад, той по градоустройство, през него следва да минават 2 улици. И не сме променили градоустройство. Но там, където преминават улиците, без да се нарушава нивото на самата настилка, ще бъдат с подсилени, специално подсилени павета или как ще им казваме, унипавета може би, за да могат оттам при необходимост да преминават автомобили. Така както е направено пред двореца, точно пред Двореца на културата ние имаме една лента, една ивица, която е изпълнена от специално подсилени елементи,
Така че когато се качват тежки машини с техника, да не нарушават настилката. Тоест, те унипаветата, те са доста по-малки от това нещо. Те са много по-малки и са много по-дебели. Да. И при това те лежат върху такава пясъчна основа, така че те са, при тях няма опасност да бъдат щупването, дори щупването на едно паве не е фатално. То може да се извади и да се пререди. Не знам дали сте обърнали внимание, след железния мост при Кауфланд има един участък, който е от тротуара, който е правен такива павета. Тъй като отдолу има някакъв проблем в подземната комуникация, явно водопровода, канала има нещо, което не е въпред. Там на няколко пъти от слягането на земята пропада настилката. Това обаче не е фатално. Вадат се паветата, коригира се отдолу основата и се нарежда. Така, добре, всъщност това, което ми беше въпросът е, вие можете ли да кажете, че настилката, която се слага сега, е по-здрава от гранита? Аз такова нещо не знае дали бих могла да кажа, защото не съм експерт, въпреки че съм химик. Но има съвременни материали, които са достатъчно надежни и достатъчно могат да гарантират това, за което вие говорите, една устойчивост в годините напред. Гарантират ли го? Има ли документ, който да показва? Разбира се, че всички материали, които се слагат, ще бъдат със съответни документи, сертификати за изпитание на тези материали. Добре. Така, в техническата спецификация на проекта за настилките от цветни пресовани бетонови плочи, което нали е също... Ето това е цветна пресована бетонова плоча. Ето това е. Да, т.е. тези неща, които са за площада, не са от тук, така? Няма да е това нещо. Защото това, което аз четох... Това е конкретно за улица Търговска. За Търговска. Да, за улица Търговска. Така, защо, това, което е за площада, то как се води в проекта? Не мога да ви кажа сега. Знаете, че не съм... Така, ами да, защото... Моята грамотност не е в тая област. Има си специалисти, с които можете да седнете да разговаряте. Ръководител на проекта е инженер Росен Йорданов, който е заместник на общината. Да, аз се опитах да се срещна с него миналата седмица. И с него можете да уточните конкретика по всички тези детайли, които ви интересуват. Аз мога да ви кажа общите неща. Не съм в състояние в детайли да вляза. Гледала съм го няколко пъти проекта, но разбирате, че добре, информацията, която минава през мен е твърде много, за те плочи това, което е написано в проекта, е, че трябва да отговарят на стандарт БДС ЕН 1338 и 1339 на клас на якост 2, което всъщност е за стандартни механични натоварвания, а не за високи механични натоварвания. Естествено. Така, добре, окей, това няма да се задълбочавам в това, защото явно не става дума за плочите на площада, пък мен само те ме интересуват, не ме интересува улица Търговска. Така, в количествено-стойностната сметка от проекта на 454 ред е описано разваляне на съществуваща настилка от плочи с нарушена цялост 20 153 квадратни метра. Така, сега плочите с нарушена цялост не са 20 153 квадратни метра. Ама всичките плочи са толкова, 20 декара е площада. Така е, но нали, смисъл... Те всички ще бъдат извадени, независимо дали е нарушена целостта или не. И след като правиш ново площадно пространство, няма как да правиш кръпки по него. Да. 20 декара вероятно е цялата площ, която в момента е заета с павет. Добре, тук въпрос, който изкача е какво ще стане с тези плочи? Аз мисля, че с това започнахме. Така, добре. Че ще ги оползотвориме тези плочи за рехабилитация на пространства, които са в централната градска част на Перник и в квартал Истина. Това ще започне паралелно с... Паралелно ще върви, няма да ги карат на складове, това ми е условието да не се карат на складове, защото ще се попилеят. Да, за да има прозрачност. От тук ги вадат, тук ги карат и ги редат. От тук ги вадат пред болницата. Тоест в момента, в който ги извадят, се започва веднага проекта, така че да бъдат наредени. Такава организация трябва да бъде създадена, да. Добре, сега. В същата тази количествено-стойностна сметка, на ред 494, е описана настилка от
вибрирани, пресовани, импрегнирани, бетонни, добре струени плочи от 17 231 квадратни метра. Архитектурен детайл 12. Сега този архитектурен детайл, който говорихме, че го няма наличен, след малко ще отидем при... Ще се качите и така. ще изчакате. Друг въпрос, който имаме сега, това на вас лично говори ли ви нещо? Вибрирани, пресовани, импрегнирани, бетонни, добре строени плочи. Това е плочата. Вибрирана, пресована, строена плоча. Това е плочата, според мен, за която става дума. За 17 231 квадратни метра. Сигурно 17 декара е търговска надолу. Търговска. Предполагам, че е толкова. Защото това беше най-голямото число. Може би става дума и за площада, не мога да кажа. Защото ако става дума за площада, тук не става дума за павета. Трябва да се види. Добре, това значи след малко отиваме горе. Самия проект не мога да ви кажа. Всъщност, господин Аз в такива детайли не мога да ви отговарям, разберете. Ние нямаме проблем нито с проекта, нито с смисъл. Ние искаме да го видим. Вие се притеснявате се за това как ще изглежда площада. Не. Всъщност, проблемът е, че специално за този гранит, който така от соца останал, по няколко експертни мнения на геолози също така казват, че този български гранит има търсене за него още от едно време по целия блок. Сигурно. И е едно от наистина най-здравите. Да. Едно от богатството. И когато ние сме поставени пред възможността да бъде заменено с някаква настилка, ние не точно сме против вашето решение каква да бъде настилката, а просто видяхме не само в нашия град, а и в други градове какво се случва с някакви форми на плочки, които са смесица между нещо и нещо си, както за мен е това примерно импрегнирани нещо си, на такова ми напомня, където тези неща не издържат и година-две. Аз, както знаете, уча в Академията за театрално и филмово изкуство, където на самата Раковска, която е самия център на София, смениха едни подобни плочки с архитектурен детайл. Не са правоъгълни, те се снаждат, така да го кажем. Смениха ги и след един месец се сменят пак тези плочки. Затова ме е страх. Ще ви кажа какъв е проблем. Значи, дори тези плочки, които са правени от соц, както казвате, които са слагани по времето, в което аз съм била дете, те са по-здрави от плочите, които са слагани преди 10, 15, 5 години. Проблемът е в това, че първо в новите плочи се слага цимент, който е с много по-ниски якостни качества. На следващо място проблемът е в това, че инертният материал, който се влага, не се спазва именно това БДС, за което вие ми говорите. Вместо да се слага пясък, се слага скална маса, която е пълна с хумус. Няма как да стане здрав материал. И на последно място проблем е в това, че те не са пресовани. Щом живеете на площада, тук преди 6 години, от Сладкарница София до ОББ, ние сменихме тротуара. Спомняте ли? Да. Идете и намерете счупена плочка. Идете и намерете плочка, която е развалена в този участък. Винаги съм учителя. Готови ли са, колеги? Да, сега ще ги... Винаги съм учителя факта, че... Да, благодаря. Винаги съм учителя факта, че това, което най-лесно се вижда, точно плочки. Тук госпожа Георгиева преди мен беше слагала чисто нови плочи. Аз като дойдох в 2007 години. Колко получиш мат? Възможно най-ефтините са тези плочи. Те са вибрирани, само не са пресовани, не са обработвани по-нататък, не са проверявани на якост. И особено в зимата, като се хвърли сол или друг реагент, тия плочи стават на пясък. За съжаление, в къщи, знаете, че човек прави за себе си възможно най-доброто. Мъж ми е правил едни такива подпорни стенички, защото мястото ни е наклонено. С същия цимент, той не е жалил цимент, с същия инертен материал, с който са правени тия плочи. Той се разпадна, той става на пясък. Точно ето това нещо искаме да избегнем за площада. Да. Точно това нещо искаме да избегнем. Уверявам ви, няма да позволя да се случи такова нещо. Там стои, вие ще протестирате, окей, но там ще стои моето име 10-15 години. И ако нещо се случи, аз в край на краища съм човек на честа, не знам дали сте го разбрали, няма да си позволя такова нещо.
Това мога да ви кажа. Това са нашите притеснения, да не би